О, вече са на 2 нива. Се притесняй. Какво да ви кажа, по-яко от татъка ги снимаш как излизат. По-яко ги снимаш от сам. Я да ви. Ето. Ето. Това са хора без газове. Ето. Кой излезе? Кой излезе тук? Ръцете напред! Няма, градянско, бързо. Ето, това е странна гледка. Това друг пък не си го правил, усеща. Не, за първи път ми е. Някаква... Само че аз пускам. Опа, здрасти. Ама ще удара по главата. Малко странно. Ах, ти тарикатка. Който както го може краси, може и така, може и така. И така може. Кай беше? Сложи се. Добре. Добре, ама ако брат ти беше отгоре, вече ще е трудно. И така може. Охо! Става и отдолу. Къде? Опа, някой отдолу хора. Това е супер шанто. Какво правите вътре, хора? Аз нарочно тропнах отдолу, да знаете. Какво правите? Да ви питам. Ще се качи на някой на глава. Какво правите? Кой си ти? Какво правиш там? Излизам се тема. Какво правиш там? Ще ме снимаш и отивам оттатък. Айде. Няма да казвам къде ще се може. Добре, аз ще дебна. Внимайте, че долу излизат хора. Чакай, долу излизат. Добре го измисли. Айде, Недялко! Така! Късмете си на мен! Не буди ли се? Не може. Не, това беше тука. Тук лежиш. Някой друг. Аз те го фърлих отгоре. Чакайте, Илянски, чакаме! Има ли някой? Не, той Илянски ще излезе от някъде, ма. Не казва откъде. Аре, Илянски! Ето го, Илянски! Ай, Илянски! Айде! Мерси. Айде, бе! Бели!